За онзи, който се харесва. Диекс. За онзи, който е харесван. Диекс. Мъжко бельо. Диекс. Удоволствие на екс. Само може да съжалявате, че не успяхте да отстраните Емили Тинкото, защото да, какво не ви достигна? Ами, нали, целият отбор съжаляваме, нали, че не успяхме да ги отстраним. Виждате, че аз и на ваши колеги казах, в два мача едно статично положение реши двата мача, една наша грешка, но големите отбори са така, с нищо, нали, не бяха по-добри от нас, но за съжаление те продължават и гряваме само. Какво е настроението в отбора в момента? Ми настроението е добро, нали, ако си играл лошо си и си отпаднал, да заслужаваш да отпаднеш, няма да е, нали, всички са с високо дигната глава и надявам се тук за напред да продължаваме в първенството да побеждаваме. Първенството сте на първо място, идва и турнира за купата на България. Имате ли сили за нещо повече въобще? Ми да, сега сме на първо място, нали? И ако побеждаваме само, няма да слезнем по-надолу. Феновете така ви устроиха толкова посрещане на летището. Знаехте ли предварително? Еми не, ама не знаехме, обаче, нали, много се радваме и значи са доволни от нашата игра. Благодаря ти.